център от Иван Асен. От цяла България, от Ямбол излиза Търковски, хора. Търковски, от Иван Асен. От Ямбол излиза хора на изкуството. Най-много хора на изкуството има от Ямбол. Да, поздравяваме ги. Това е града. Един специален въпрос към Бобо. А до кога ще позволяваш да те експлоатират? Правиш само дуети, скарат и бек вокал. Няма ли да направиш свой собствен проект, албум и така нататък? Камората те експлоатира, Спенс те експлоатира, да, години на Слим почва да те експлоатира също. Не, трябва да са колективите. Слим, когато аз работя вече по един проект, Bobo and the Gang се казва. Ние сме 7 членна група, инструментална. Може би мога да се похваля, че сме първата хип-хоп инструментална банда. Вокално-инструментална. Инструментална формация. Вокално-инструментална. И те първа ни предстоят снимки на клипове и въобще такива неща. Супер, има... Аз съм малко... Трябваше много парчета, които трябва да ги пусна вече. Извинявай, че те прекъсвам, само да попитам, кои са инструментите. Ами бас, китара, клавир, барабани, семплер. Така. Китара. Супер. Китара и... Още... Това не ти трябва да правда, всъщност, като се замислиш. Един приятел, който ми помага с вокалите. Битбокс ще има ли? Не, битбокс. Това са може би някакъв път, като имаме гост. Да. Примерно нещо с килър или някакъв добър, така да го представяме. Добре, сами си правите текстовете, сами си правите музиката. Има ли някакви вдъхновения от някъде? И по-скоро, то сигурно си има откъде ги черпите. Какво може да ви кара да напишете текст, примерно? Много неща. Много неща, просто всичко около нас, което е всичко около нас, точно да също. Кам се Тодор. Да, да, извинявам се, аз се изтървам. Всичко, всяко нещо, което по някакъв начин ме кара да се замислям, ме инспирира. Отговорни ли станете? След 10 години, даже камерата и повече от 10 години. Социално ангажирани сме. Чувствате се ангажирани? Да, да, абсолютно. То се чува и се вижда в лириката и поведението и така нататък. И няма за цел нещо да комерс, да извичаме някакви дивиденти. Най-важното нещо, което аз лично за себе си и за него това се отнася, защото ние сме си говорили, аз го познавам. Най-важното нещо за нас като творци е да спечелим любовта на хората. Това няма по-безценно нещо от това. Да ви хареса, да ви слушам. Най-важното е това. И оттам вече идва брой слушания, брой гледания, търсене от страна на клубове, млубове и блубове. Да. Най-вече глубове. Да, ми, да ми трябва каза. Ми, да. Кой не мога, да. Това е най-важното, когато хората обичат, когато хората се идентифицират с твоята музика, когато по някакъв начин ги жегваш, когато ги провокираш. Вие няма как да правите музика, ако не извличате някакви дивиденти, откъде ги имате. Не, напротив, аз 10 години правя музика без да извличам дивиденти. Да. Може би дивидентите са, нали, тук там някоя фенка да изкочи. Което не е малко, всъщност, като се замислиш. Не е малко, да. Е, толкова години една-две фенки, ако се изглежда. По мен, да, нещо е повече. Отражението на Салам човек. Още има отражение в обществото, това пък, че първичен инстинкт е много време. Ти си горещ. Ти си горещ. Успяхте ли да ковате нещо? Визаж бяха тогава маркетингите? Ами не, те са толкова сухи момичета, че и въздуха... Да, и разговор не мога, само външност, нищо. Да. Никакво съдържание и така. Помня, много як клип черно-бял беше. Да, за времето си беше супер. Да, да. Развива ли се българската музика, освен чалгата? Ти не решаваш ли какво се слава? Не. Та чалгата не е българска музика. Развива се до толкова, доколкото технологиите позволяват. Страшно много продукти има. Особено в интернет е пълно с клипове, с песни на всеки. Проблемът е там нещо, което мене ме дразни и което това сме си говорили с колеги, с близки до нашето мислене на хора и творци. Търси се някакъв бърз успех, много малко хора се стараят по някакъв начин да изразят някаква позиция, което липсата на позиция значи, че личността... Добре, окей, графа си пее за уважение към него, супер голямо про от малкият нещата, то оставаше от малко, да не е про. Мандаринки. Обаче, там какво има? Там има несподелени любови. Там единственият проблем е несподелената любов. Да. Докато ние засягаме теми, които са с страшно така вбримчени социална тематика, неща, които много малко хора го правят. Да, в последните 3 месеца общо взето песните, които излезнаха, бяха на Мария Илиева и на графа. Не са така, защото не следиш медии, моите момиче. Не гледаш V-Box. Не гледаш много медии. Излязаха
30 000 клипа за един месец. Добре, окей, 30 000 клипа, да. Обаче само тези две песни ги пускат по телевизията. Това е знаеш, това си политика, неква техна, която ние няма какво да им се меси. Не мога да разбираме. Не, аз си разбирам, защото не разбирам. Аз не разбирам. Еми разбираме, защото са, хората търсят някаква светлинки, така по светличко да е, по-модерна някаква така визия. Значи, и примерно нашия супер модерна. Значи, за нашата визия за тебе и за него може да е модерна, но примерно за главния редактор и отговорния редактор на някоя телевизия не му се вписва в концепцията. Програмен и програмен директор, окей, okay, добре. Да, и ни я пуска, защото било... Било тъмно, било... Аз не съм го гледала, сега добре, ще го изгледа по време на новините. Харесвам песента, готино. Ти песента слуша ли? Да, да. Не, не, преди това. Да. Има страшно много проекти. В момента българската музика, особено българския хип-хоп, сериозно, не жака, не ме прекъсвайте. Българската музика в момента, особено хип-хоп, изживява своя ренесанс. Така би го квалифицирал. Мислиш? Абсолютно. Имам нужда от един майк, студио и пулт. Нещо време всички мятат умния залут. Колко мои брати влизат волята на брут. Във всеки един квартал просто ползвам за статут. Не знам какво е мързел, но знам какво е труд. Живота е тежка зима, без мен ще ти е студ. Жалко, но е факт, че жените ни са леки. Образът на Левски е сърцето ми вовеки. Единствената надежда, която имаме, че ще последна нова вълна на хип-хоп е, че ти си направил нещо сериозно. Да, да, абсолютно. Кажете сега какво бъдещето като проект ви предстои. И можете ли да ни издадете малко да рече? На мен най-накрая вече се, така се текува нещата, че ще издам моят албум, който е дебютен за колко години ги смятахме тук, което е доста. Може би около 18 парчета, изцяло социална насоченост. Като каза, то изтурихме студио, понеже моят звуков инженер е точно на един метър от мен. Но само да кажа на нашите слушатели, че звуковият инженер снима в момента, това означава, че той най-изключително се станало развитие личност. Така, и понеже на база това, че технологиите търпят своето развитие, както всяко едно нещо, както и любовта, особено търпи развитие, бих искал да споделя с вас, че преди 5 години ние тръгнахме да строим едно наше студио, което на фона на това, което е в момента, представляваше един курник. Така. Понеже нали, тогава чак толкова много не бяхме в час с нещата, как кое изглежда, и в една стая от там колко квадрата дигнахме едни греди, една изолация, един прах и в крайна сметка записахме точно едно парче. Аз се разборях от брохов пневмония, понеже беше толкова прашно. И така свърши сторежата. Бобо, мини приятели мои, пожелавам ви вашия стореж да... Сме вече на финал и нашото студио не е курник, е 140 квадрата. Да, но. И е професионално изолирано, всичко е точно. И не би трябва да нашето вече. Да. Добре, много ви благодарим, че бяхте при нас. Страхотно усещане. Радвам се, че ви харесва. Ще изкарате още нещо пак да дойдете, за да го чуем и вие съответно да го угодите. Благодаря ви. Добре, за днес какво приключва? Айде! Следващия път пак сме тук в петък от 8 подарик радио от Боян и Бива Чалбов.